Здравейте хора, аз съм геймър, с мен са Godzilla Pro и Little Killer BG и днес ще играем LFS отново. Само че с Godzilla Pro. Вой, че го изчаткаха! What? И то с ненормални тук се върти. Много е акция. Аз Бачи хора. скипчу, другото скипчу. Тук... Чакай, трябва да почна. Тук... Привет хора, аз съм Godzilla Pro, тук с мен са геймъри Little Killer BG. Вижте го той е. Little Killer BG не аз снима, защото не съм качил другия клип. Вижте го той е. Здравейте. Аз не съм шарал хекс по 3 клипа на ден. Не. И тая... По правилата ли скараме сега, или? Еми... добре. Къде ме изстрел? Айде да тръгваме. Чакайте ме, правя си звяра, бе. Аз съм тръгнал, Алекс, призът не. Аре. Чакайте, само трябва да набарям този цвят. Дръпнах ръчната. Ръчна, Алекс, аре, бе. крачна, върти всички гуми. Бай. Алекс, ръчна така. Казах ви, че следващия клип ще е с приятели. Ето. Моя клип е с геймър. Така га залеснам. Я вре толкова всяк номер имаш. Знам и твой е много як. Знам. Жълто. Знаете ли какъв номер си направя? Аргасо е. Чакай ме днеско. Към на свободната пускамка. Не мога да тръгна. Ами, Бе, тръгна! за кого ме блъсна, бе? Пуснах на свободна. Стига, бе! Номер What the fuck? От сега ще изчакам Веско на драга. Аз съм пуска на свободна така. Не, аз съм. къде сте, бе? Аз тук ще карам с 80 максимум. Аз тук Аз. изпреварвам някой торпедо. Аз виждам някакъв зелен тук. И аз изпреварих. Той Веско кара бързо, аз съм. Скъсай ги тук. Явка, Так, карай, карам. Явка, чай да ми напред тебе. Окей. Виж ми номера. Чакай. Вой! Не, вой човек. Виждаш ли Добре, го? вижте му номера и повече не искам да коментираме. Номера е Амуна, тъй че... Тихо. Да, тук че ще дора хеликоптери. Ето с максимум 140. Аз На мене ми пана фъпсото, аз го правя. Ти отири в тревата, аз карам с 140 в момента. И аз. Тя моята кола най-ново върви, защото е предна. Добре, човек, аз не мога да си овладея моята кола. Алекс, бе, човек. Какво правиш, бе, хамстер? Човек, аз карам с 140 лад! Пъй не успя да го. Абе, Ядка изчакайте ма там на края на драга, моля ви се. Какво? Изчакайте ма на края на драга, моля ви се. Чай, Пъй да ми свърши, човек. Вие знаете ли, че аз тук трябва да имам някакви звуци? Ох! Да, ако не беше ме ударил. Вой, сега удрам Алекс. Не, бе, човек. Спри, дръпни се, Явка, дръпни се. Чакай. Дай назад. Слъх shift, омър. Аре, бе. Аз бързо бензина е. На мене въобще Явка, не дай става. още назад. Ама За какво назад е? Ами... Ма изчакате ли? Къде си? На пит. Какво правиш там, бе, хамстер? Бензина ми свърши, сега зареждам. Добре, написно да не е такова. Явка, Да. стой там. Аз пак тръгвам. Не, ма удря. Няма. Къде сте? Там сме, бе, на края на драгата. Хора, вижте ми тира ми Вилин. Мета карам, сега съм на завоя. Вредаш ли те? Как го въртиш ти назад, бе? Скът си предно. Да, ама смисъл как? Даваш на заден, пълна газ, на заден и завиваш до край на някъде. В смисъл на макс. И Трюсло газ ли ще ми дава, бе? Моето роловичкото, знаеш как ще го издеваря? Аз съм блъсна. Къде си? Аз пак паля шпиц тук. Аз съм почти на края на драга. В момента карам с 140. Деско? Какво?
Ти на кой мап беше снимал, бе? Къде? На офис. Първия ми клип ли? Да. Къде сте вие, бе? Той е един друг мап. Той е не на Ага, друг видях офиса. Той е стара версия. Защото е много як. Да, знам. Я затисна го. Ай, тръгваме Ай, ли? ще ли ще правим? В смисъл, Аз ще карам с 60. И аз максимум с 60. И аз те. Ето го Веско газара. много бързи човек. Глей сега. Кой е, гледай мене. Я гледай. Аз и сега взема. О, мага! Влях в тревата. На трета завъртях ких. Ле. А Какво така, правиш, какво Кайхан? на дрифтера? Ай, Веско, аз отрях вече от тревата. Ръчна. Фак, дръпнах малко ръчно. Къде отираш, ти, бе? В Shift P. Аз съм си в пита, аз карам нормално. Ма и аз ще взимам... Ма не мога да намеря дефалтката, човек. Ето е. Вече го спустих. В пита ли сте? Аз съм там, да. Да, изчакайте ма там, аз се едвам. What the fuck? Аз съм там вътре, сега пристигна. Къде си? Защо? Алекс, как си го направи да не ти свърши горивото? На мен ми свършва. Аре бе, един скин не може с такова, ще кагат тебе сервер, бе. На мен е само с една кола ми свършва. Не, Ай, с точно. голямата. На мен е с малкото ми свършва. На мен са двете. Чакай малко. А вие знаете ли, че това опа? Какво прави то, бе? Алекс, презареждаш ли, бе? И се на... Аз ще спра тук. Веско, къде си, бе? А тук искам правилно нещо, бе. Алекс, къде си, бе? Че за... Аз так му излязах, вие отзади ли сте? Алекс, от черната ли си, бе? Алекс, човек, ай спрямо утре, какво ще кажеш? Веско, ти с коя кола си? С задно. Блъснах се. А ви къде сте, бе? Отзади пита, бе. What the fuck, там ли сте, бе? Аз гледам един друг човек. Омага формулата ни позволява да се кара баста. Да, бе, аз не видях какво. Когато Ще задно дрифт. поднася. Ще дрифтя ли, бе? Мятам се прямо нещо. Оф, тот спонж боб още се лето. Какво ще правим тук, бе? Май ще има в дрифт. What the fuck? Не опърнах ръчната. Ой, вижте на колко спряха този. Въй. Научи ли? Да. Научи ли? Да, баба, вика. И Велин как тръгва на въртежи. Там, цял ти е там. Аз тръгвам. Аз тръгвам. Пак е хора в момента. Какво правиш, бе, хора? Вой! Я кара човек. Абе, Тус как караше, бе? Как ме излезе пред пътя, пича? Алекс, Веско, спрете малко, бе. Спретна. Взимаме за воля дрифта, човек. Не за фенките. Айде. Я време, какво има? Чакай малко, само се оправя тук колата. Сега тук ще има... Къде отиваш, човек? Тук ще има един въртеж за фенките. Те са много. Те са много и са вкусни. Чакай. Алекс, за къв се имаше? Гъсове. Абе, пинко! Знаеш как върти назад този? Едната гума върти като в тревата. Пак ми справи. Пак нямам бензин. И аз го не направя. Чай, идвам да бутам. Сте.
Чакай, айде да го бутаме, Веско. Къде той вече влезе в питачи, къде си бе? Напред ли съм? Дал съм. Ето на мен. То спря да се върчи! Веско, спри полиция, бе. Няма спреш, бе. Спри, бе. А ти не беше ли ти, бе, факт? Веско, къде си? Ето на. Стай. Ето и вече е за тейките. А? Ще се прави в дрифта ли, али? Какво се? Идвам! Ти се гърбиш, Алекс. Едната Къде гума. си, бе? Едната гума ми върти. Алекс, идваш ли? Окей. Бе, аз съм извън, скоро се чува, що ми върти. Алекс, къде си? Кереле. Къде отиваш, бе? Една кушия, бе. Питали сте, човек. Не, бе. Кой пит, ние сме на драга, драга. Веско, ти къде си? В пита ли се? Не, връщам се назад. Изчакай, ма. Ще ме изчакаш ли? Не знам обаче какъв се идеал. Веско, ще ме изчакаш ли? Да, бе. Керемчо, няма проблем. Това е бърна. Тук какъв е то смарт паркинг, бе? Хора, въртя на едно място, вижте. Ужасен е, малко. Вижте, въртя на едно място. Ама идейте ма бутайчка ти вътре. Ето, ма. Аз не мога да спра, бе. Ти спаля Виж, моя спирачка. човек. Чакай малко, аз не мога да спра, бе. Ръчна е спирачка ли, бе, Веско? Не, бе, човек, газ спирачка. А, да, не. Виж. Виждаш ли? What the fuck? То е за фенките. Вой, кой започна стената? Не, То се бил Спонж Боба. Кой такова ще не знам как е това. ето агейн. А не, Да, бе, въртише. ето виж. Чакай. Да. Алекс, ти къде си, бе? Аз ти имам в пита, ама назад ще карам. Обратно да и не назаре. Пита ли? Опа. Ще дрифта там от заря пита. Вей. Алекс, Я къде изчакам си? малко. Идвам. Стойте там. Пълса, стойте там горе. Искам са... Алекс, ти наобратно ли караш, бе? Някакъв веско има. О, май гад. Вой, че се блъснах. Shift типа, аз се обърнах. Къде сте ви? Бе, Керемчо. Я в кур. Алехиньо? Аз стивам да дрифтя отзад, пита. Сега като ми видите Ферарито се оплаща. Защото той наистина върти повече. Виждате ли ме? Не, защото аз съм като на дрифта. Вой, че вляза. Ето ме явка. Как се измъкнал тук? Ох, Вай. Аз съм с пиратска. някой ме путна много яко. Гледате ли, Веско, гледаш ли? Тя колелата ми въздуха ли се дига, бе? Колелата ми въздуха се дига, човек. Пинкау! Не беше пинко. Не, маняк. Къде отидах, бе? Ома, къде отидах? Трябва да се връщам сега в питата. Питата ли, бе? Не знам, изведнъж излях от пит. О, то завойчи, добре го взе. Аз съм там на началото. Опа, От светофарите. Веско, що ме блъсна, бе? Вие заискам ли, човек? Само ми звъни на мъната. Няма. Ако съм в началото, а ти в края. Докъде ще стигна? Къде ще? И да знае.
питаш кой съм аз? Бе? Къде си? А? Къде си? При Керенчо. Сега идваме човека и сега. Знам, че съм известен. Аха, Алекс. Сега като сложи едни мишелинки. Чай, тук трябваше има някакво... Ага. Фак, то сме босна. Бе, как сети си направих за дрифт? Наистина ли, бе? Да. В смисъл долу горе. Няма зареждаш, бе. Имаш пълен. Алекс, имаш пълен резервуар, няма да Как зареждаш. лапа да се обърни, бе? Стига сме бутала, Абе, няма да зареждаш, бе. Аз зареждам. Аз забравих, че снимам. И аз забравих, че снимам. Ти снимаш ли? Да. Алекс, не снимаш ли го? Вой, виж зоницата. Дай, още. Няма да те изкарам. Ти ако искаш колкото си искаш. Явка, виж как въртя. Абе, какво правиш от заря, бе? Явка, виж как въртя почти на едно място. Къде си, бе? Отзаде. В смисъл на едно място тия гумите въртят. От заря, той ли, бе? Да, отзаде то. Къде си? Ето моят човек. Ага. Аз се въртя. То с колана е лесно. Кой съм То с волан много лесно е, Веска. Е, Мисля, намисляш си колко искаш да ти е волана, в смисъл докъде да го завъртиш. Може да стои на едно място. Тъй. Алекс, пален чипиците, бе. Явка, я сама гледай. Сама Чакай гледай. малко. Чакай, идвам. Опа, чакай. Чакай. Опа. Чакай. Как го е? Гледай. Чакай. Как го е? Веско, съедините, бе, гаш ли, бе? Не, бе, газ спирачка. Чакай малко. Да, сега трябва да стана на едно място. Да. А не. Виж на едно място. Ма се тръпни малко. Аз се обикалям. Явка, виж, явка. Да. На едно място. Къде си, бе? Явка, искаш целият пит. Как си леп? Те на въртежи са прави. Иска ти ли да играя на полицай? Явка, гледай, явка. Чакай. Ама ще ти ли после на полицай, бе? Виждаш ли, бе? Чакай. А Веско, искаш после на полицай? Добре. What the fuck, да гледам, бе? Стигай ми ти рейчо, моля се. А Веско, не се ли чуят хеликоптери пред вас, бе? Глей. Глей сега ще се Кой ме изчаска, бе? Аз стоям там, Алекс, ела с мене. Алекс, ще втора дойдеш ли? въртя. Къде си? Напред, бе, там дето си играхме на полицай. Хора, кажете, А, дайте окей. един лайк. Дайте Ето един ме, бе. лайк. Дайте един лайк за хубавия бърнаут. Алекс, там с причуле, дето спрях на полицай. Опа! Знаеш как трепери тук? Аз пътя на бач кара малко по-леко, за каквото не ми е. Ох, И да къде сте, бе? Кара назад, не към драга ми назаря. И спри там, ние с Алекс сме спрели. Аз ще посрещна. Не, бе! Човек, много си тъп. Сега пак трябва да загрявам гумите.
What the fuck? Кой е точно е? Не има утре, не има утре! Вой, 1000 кръгчета направиха тук, вижда си ли, бе? Карам назад на кът бати личи тук. Не, Ние че утре не имаме мога с да него, ми бе, ние утре имаме с него. Вой, не мога да... Вой, не! Хора, айде да направим една последна обиколка за този клип. Ай. Ама Чай се отдрага. нагрия гумите да съм по-гангстер. Клима. Аз не снимам. Аз ти имам предпита. Не, чакайте, явка, не има утре, не има утре. Вой. Пап, вой. Сами свят стига, бе. Ай, справи ме, бе. Аре, изправи ме, бе, Алекс. Да се обърна ли? Чакай, ще обърна. Да, бе, изправи ме. Засили съм много. Ела да пита човек да видиш явор. Искам явка, искам да ме видиш как ще мина на дрифт. Не, той беше просто на мен. А, фак, човек. Дайте да видим глупаци оде. Ай, почти. Не мога да обърна. А явка, дай шифти повече, човек. Ми се колата. Защо? Аре, обърни ме, бе. Развали ми се колата. Не си спис. Не мога. Начни. Стана ли? Аре, бе. Аре, тук що те пусна, бе? Хора, аре, аз ще направя една последна обиколка. Аз. Ако не ме удариш, няма си ти. Да, аз ли? Не ти. Алекс, ти ма бутна. Не ти, бе, не ти, бе. Между другото, аз ще я карам пред влата, някаква... Много. Ай, аз ще карам. Ясно. Представете ли си Наско да каже на лъпса, че ще кара пред влата? Аре, ма умник. Алекс, ти напреди ли ще ли? До драга съм аз. Дрифт за феновите. Чакай, че нормално стана. Аре, Алекс. Хора, чакайте ме, искам да обърна, ама не става. Много върти, не мога да объртя просто. Тя на втора иска да върти, човек. Къде сте? А няма хал, аз съм на края на драга. Хора, край на драга. На края съм, бе. Явно чакай ме. Още не се стига. Пак ти се обърна, бе. Не, бе. Взех си за влакът пичове. Айде, аз ще изчакам Веско. Аз така правя кошия си, няма ги скъсах. Не, то последния няма да ме. Ай, не го бих. Ето ма, Алекс. Керемчо! Бре! Алекс, Няма помогна умник! се. Алекс, ти пръсти фияче тук, е. What the fuck, нямам бензин. Гавам се. И чакай, ти гледай, пита. Явката или сте ми, ай завършвам клипа. Тук ли ще го завършваме? Да. Еми хора, това беше от мен, нали, за този епизод. Чакай да гледам не на first person на той да роде. Сабскрайбните са, дайте Чакайте, един мале. лайк. Дайте лайкче там, код съседите, казвайте какви игри искате да играя и да, там вече, който искате, дайте един лайк най-важното, сабскрайб, за още един път да го кажа. Да, еми то тиши, не И знам. моя ще има линк към канала на Аре Гейма. още дай при мен и към Little Curse. Към моя няма да има. Казах, че има Пинко! Еми да, този последния бърнаут беше за феновите. Айде. И хора, чао и от мене. Аре, Аре, бе, тук що додах, бе.